Ей, къде си застанала ти? Правете звезда в момента, обърни се малко, бе, покажи малко фасон. Намираме се в Банкок. На самолет на йорданската авиолиния и съвсем скоро ще тръгнем за Куала Лумпур. Ей, това е за пешеходци, съобразявай се малко. Чуваш ли ме? Бух? Бух? Бух! Новият плюшен образ на Кулчо ми отвори Коко Бело Коко и сега мога да си сложа една сламка и да пия на спокойствие. Днес съм решила да тествам няколко грин продукта, които искам да проверя дали са достатъчно подходящи за топлия и влажен климат на Куала Лумпур. И в момента се намирам на идеалното място да направя това, тъй като след малко ще се видим с няколко... Няма ли да ми изпълниш песничка? Ах, помия душия! Маймунки, цяло стадо бих казала. Така че, ако маймунките са доволни от изгледа ми и не ме нападнат, значи считам, че експериментът е бил успешен. Също искам да видя и дълготрайността на продуктите, защото взех този доста скъп, бих казала, фондютен от MAC и искам да разбера дали той си заслужава парите, защото ако не го направи, ще съм адски разочарована, честно ви казвам. На първо място искам да покажа самата база, която използвам, която е с 50 фактор. Без нея няма да изляза, защото това е продукта, който ни осигурява добра слънцезащита. Бих казала, че продуктът е изключително удобен за употреба. Нанася се лесно, напълно е бял, няма никакви остатъци от титаниев оксид или други физични филтри. Така че тези, които искат да имат красив и добър грим, който да продължи дълго време и да ги предпазва от слънчевите лъчи, това е много добър вариант. Друг продукт, който искам да кажа в момента е самия фондютен, отново на MAC Pro Longwear Nourishing Waterproof Foundation. Това, което искам да кажа за него е, че нанася се що добре, малко е гъст и въпреки, че има добър състав и бих си го сложила на лицето, не мога да кажа дали е дълготраен и водостойчив така, както ми го рекламират. И смятам днес да проверя дали реално парите, които съм дала за него, си заслужават. И още едно нещо, което бих искала да покажа, от което съм доста разочарована, е тази палитра сенки. Cherry Naked. Ми хареса, относително ми хареса. Имаше няколко по-интересни цветове като комбинации, но някои от тях се разпрашаваха. По-скоро металическите. Fallout беше сериозен и бях решила, че няма да си закупувам втора палитра, която да е подобна на Naked Cherry. Затова си взех Born to Run от целия комплект, който си взех от Sephora за около 200 лева. Тази палитра е силно разочарование. Аз съм с нея в момента, но искам да погледнете Fallout, който има тази палитра. Тя е използвана само веднъж тази сутрин и нямах време да я почистя, но вече може да се види определени цветове, как са били разпрашени при използване. Такава палитра мога да кажа, че струваше около 100 лева практически, без да бъде в комплект. Аз я взех в комплекта, но е много трудно за нанасяне. Има Fallout, не е най-доброто, което бих взела за тази цена. Виждате тук някои цветове като Good as Gone буквално са разпрашени по цялата околна пластмаса на опаковката. И въпреки, че са доста симпатични като цветове и много ми харесват, за съжаление не ви препоръчвам да вземете тази палитра, не ви препоръчвам да я взимате за пътуване особено, защото се получава от едно нанасяне. Изглежда все едно е била мърлена в продължение на седмица. Всичко хубаво, ще се видим след малко. Това е потисничество.
Подралите? Добро утро. Искаше ми се да кажа лека нощ, но е добро утро, защото въпреки, че по българско време е вече някъде към 3 часа през нощта, реално тук е сутрин и ние трябва да се оправяме и да ходим на каквото ще ходим, нямам никаква идея какво ще правим днес. Опитваме се да се събудим. Надявам се, че след около половин час слушане на Рамщайн. Да, Рамщайн. Почти се сетих къде отиваме днес. Вчера му хапа една маймунка. Доколкото знам, лиса вируса, причиняващ бяс, се придвижва с около 3-4 мм в час по нервните пътища, така че ще побесня някъде след около 2 седмици. Искрено се надявам да стане по-скоро, защото това със сигурност ще ме събуди. Взела съм си ето тази интересна пудра на Radiant с 50 фактор като защита, така че ще се надявам да ме предпази заедно с базата, която разгледахме вчера. Ще попитате дали Рамщайн не успял да ме събуди. Отговорът е Nein. Но такъв е живота. Хапваш ли си, слънце? Хапваш ли си? Вчера един от твоите ме ухапа. Духаст, виж. Не е ли така? Дами, имаме нов тренд. Хайлайтнат задник. Красотата си е красота, но кифлата си кифла. Днес съм заложила на абсолютно минималистичен гейм. Не за друго, а защото бях прекалено заспала, за да си го направя. Но за това има пейки в пещерите Барто, които са направени специално точно за да може българска кефла, Българка авантюристка в скоби и в кавички, да се грамира. Червилото, само да кажа, Urban Decay, Comfort Mats 66, което дойде с Born to Run. Бандала или Volt, или не знам вече как ги наричат тия неща, просто не ми се мисли. През месеци има хора, които получават пари, за да измислят Born to Run, Volt. или някаква такава друга глупост. Имам чувство, че някои от тях трябва да дойдат в пещерите Бато само и само, за да се поразтоварят малко и да получат някакви нови идеи за това, което трябва реално да правят, защото креативността им доста куца. Маймуно мръсна! Не ми се смей! Не ми влизай в буклука! Какво си намери там? Материал за новия репортаж? Ясно. Ето това вече е храм, в който аз ще се покланям всеки божи ден. На боговете на метала. Тук виждаме съчетание на традицията с модерните технологии. Hello? Намираме се в вътрешността на индуистски храм. И аз ще оставя наистина красотата да говори сама за себе си. Мамон? Как се е хванал отдолу? Това е къщичката, в която се намираме. Изключително кокетно, малко място. Много е приятно. И е топло, и е готино. Добро утро на всички! Надявам се, че сте имали страхотна нощ, която аз нямах. Някъде успях да заспя около 2,5 заради джетлага, който все още ми е проблем, въпреки че са минали няколко дни. На всичкото отгоре, към 5:30 се обади някакво
пиле, което не беше чак такъв проблем. Събудих се, пак заспах, но в последствие към пилето се присъединиха гекон. Тук има пеещи гекони, крава, още пилета и маймуни, които крещяха в несвяст. Цялата природа ти казва добро утро по възможно най-жестокия, грозен и обиден, унизителен начин, по който един турист може да бъде посрещнат. Радвам се, че успя да излея това от себе си. Би трябвало да се радвам, защото кога иначе ще изпитам удоволствие да бъда събудена по никое време от маймуни. И точно когато заспах, отново някъде към 6 часа, имах още 2 часа да стана. И тогава се обади още един представител на... Да, чувате ли? Обади се още един представител на местната фауна, малайзийски мотор. Поне 2000 кубика. Не знам колко конски сили. Не разбирам от мотори. Знам беше просто, че е шумен. Маймуните някак си мога да ги приема, но мотора не. Така че сега съм будна. Вече е към 8 часа. Станах към 6:30. Трябваше да съм се събудила току-що. Хубавото е, че успях да се гримирам малко по-рано. И сега тествам ето това червило, което е готино. На 17 готиното му е, че струва само 20-22 лева, нещо такова. Което означава, че мога да си го нося супер удобно навсякъде, да си го купувам всеки път, когато ми свърши на нищожна цена, сравнени с другите неща, които имам в багажа си в момента на Urban Decay и едно на Dior, мисля, че. От всички, които споменах до сега, тези трите марки, две от които адски скъпи, това е най-трайното. И тъй като днес ще ходя на плаж, ще съм си взела него. Освен това съм с червено, така че има логика. Това беше от коледната колекция и негово номер е 53. Така че ако някога ви се случи да бъдете разбудени от маймуни в 5 часа през нощта, добра идея е да се гримирате с това червило, за да не се занимавате повече с устните си и просто да си поспите като хората, когато се озовете на транспортното средство, което ще ви закара на плажа. О, Господи! О, Господи! Окей. Червилото ми на 17 замина. Дай ми го обратно. Дай ми го обратно. Всъщност не. Сега като го налапа, знаеш ли, дръж си го. Ето този ми взе червилото. Нашия водач нарече тези косматковци маймунска мафия. И сега разбирам защо, Господи. Ще храним тропически рибки. Дай рибо, рибо, рибо. Яш рибо, рибо, рибо. Това е безкрайно красиво. Качихме се на лодката. Изглежда точно по този начин, по който виждате тази. И сега вече тръгваме. Ще си прекараме страхотно днес. Точно когато очакваш, че никога повече няма да ги видиш, нашия водач ги покани в нашата лодка. Така са добре. Много са сладки, когато са на безопасно разстояние от вещите ми. Така, хапвай си. Хапвай си. Далеч от мен е червилото ми. Barxan bi unne yasna namu